сега. Тръгна, бе. Литнаха патките. Литнаха, не можем да ги стреля. Чакай, не. Задната. Ей. Заминаха далече, бе, човек. Това е 60-70 метра. Майка му мръсна. Това ще да сложи очилата. Там има още. Дай. Ай, върти. Дай, върти да ви. Чакай. Ай, ти си. Те ще ги стреляме обаче. Ти си. Само не дей говори повече. Окей? Ай, сега не дей говори. Чакай. Дай. Ти си. Те влизат в тръстиките, те ще ги дигнем. Стой. Давай, ти си. Дай. Стой. Ай, ти си. И керкенеза как не ги дигне, да враче. Дай. Давай, те са 4-5. Чакай. Ще направят десен кросър, дай. Дай. Ти дай. И още 3 метра имаме шут. Давай, бе, върти, бе. Още, върти. Давай, влезнаха вътре. Дай. Се разделят. Чакай. Айде, ти си на първата. Ей, бах му, май. Далече ли са? Ей, гледа, голямата. Нямам патрони. Ей, малар да узад. Малар ли е? Кой е? Ботбек. Благодаря. Имаш ли шут на голямата? Няма шут. Ей, тази голямата, черната е стояла вътре. Майка ти ще... И бах му, май. Се издънем ни. Какво се издънем? Не може да далече вече. Абе, не е далече да му... Ето го, това е ранено. Видя ли го? Едно се гмурна ранено. Майче. Какво правим, бе, ние на двете пътки? Язък. И пуснах камерата да снимам, мъжки. Ко снимам? Май аз. Луда работа, човек. Пак да е густо.